Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Голяма част от рекордните резултати в туризма за миналата година се дължат на националните курорти. Това каза министърът на туризма Николина Ангелкова на среща с браншовите организации. Според решение на Министерския съвет, в момента националните курорти са 8, 6 от тях са на Черноморието. Необходимо е да се създаде статут на националните курорти, защото те имат стратегическо значение за устойчивото развитие на туристическата индустрия в България. Това заяви министърът на туризма Николина Ангелкова на среща с браншовите организации по проблемите на националните курорти и подчерта, че именно на тях дължим голяма част от рекордните резултати в сектора през миналата година, които се надграждат и през настоящата. Според решение на Министерския съвет, в момента националните курорти са 8, като 6 от тях са на Черноморието. Това са Албена, Златни пясъци, Светите Константин и Елена, Слънчев бряг, Дюни, Приморско, а от зимните са включени Пампорово и Боровец. Това лято на морските курорти отново се пада сериозен дял при формирането на по-голям туристопоток към страната и на по-високи постъпления в сектора. Резултатите в работата на тези обекти са добри, но и през този активен сезон се откроиха проблеми, които трябва да бъдат обсъдени съвместно с останалите институции и бизнеса. Министерството вече инициира промени в законодателството и се очаква в най-скоро време те да бъдат предложени в Народното събрание, подчерта министър Ангелкова. Около 300 кг продукти с фипронил все още не са иззети от българския пазар. Данни показват, че вече 26 страни имат внесени и заразени с фипронил яйчени продукти или яйца, както и 19 държави от трети страни извън Европейския съюз. На българския пазар все още има неиззети количества продукти, в които е вложен яйчен прах замърсен с фипронил. Става дума за около 300 кг продукти, обяви министърът на земеделието и храните Румен Порожанов по време на парламентарен контрол. До момента няма констатирани нарушения. Проверени са и партиди яйца от Полша поради получена информация за проблем. Взетите проби за наличие на фипронил са отрицателни. По думите на министъра, България не е изключение и също е засегната от ситуацията с заразените с фипронил яйчни продукти. Порожанов припомни, че в България са получени 3 заразени пратки яйчен меланж от Германия. При първата са били възбранени съвсем малки количества, втората 500 кг пратка от юни е 100% възбранена, в последната има 1440 кг замразен яйчен меланж, над 1100 кг са открити в склада и възбранени, останалите около 300 кг са вложени в производство, в момента се издирват и изземат от пазара. Служители на регионалната здравна инспекция във Варна извършват проверки в училищата за готовността им за новата учебна година. Извършени са и 8 проверки в кухненски блокове на детски заведения за здравословно хранене на деца от 3 до 7 годишна възраст. За период от 1 до 7 септември на територията на областта от инспектори на отдел противоепидемичен контрол са извършени 81 проверки, няма наложени административни санкции. С 50 лева може да се вдигне прагът за получаване на семейни помощи. Според министъра на труда и социалната политика Бисер Петков, това е необходимо, защото границата за достъп до помощи трябва да се съобрази с планираното увеличение на минималната работна заплата. От 400 на 450 лева може да скочи прагът за получаване на семейните помощи за деца. Това се разбра от думите на социалния министър Бисер Петков по време на заседание на парламентарната социална комисия. Пред депутатите министърът на труда и социалната политика съобщи, че в рамките на бюджетната процедура ще се търсят възможности подоходният критерий за семейните помощи за деца да бъде завишен. Според него това е необходимо, защото границата за достъп до помощи трябва да се съобрази с планираното увеличение на минималната работна заплата от 460 на 510 лева от 1 януари до година. В момента доходният критерий е 400 лева, а според социалното ведомство увеличението трябва да е с размера на увеличението на минималната работна заплата. Това означава скок на прага с 50 лева от 400 на 450. Идеята на исканото нарастване е да не се допуска отпадане на работещи семейства с по-ниски възнаграждения от обхвата на семейните помощи за деца, посочи министър Петков. По думите му ще се търсят възможности за увеличение и на самите семейни помощи за деца. Комисията по бюджета към Сената на Съединените американски щати одобри текст, с който запазва програмите за културен обмен на студенти. Всяка година по програмата Work and Travel пътуват между 5000 и 5500 български студенти на възраст между 18 и 28 години.
Българските студенти ще продължават да имат възможността да пътуват на студентска бригада в Съединените американски щати. Комисията по бюджет към Сената на щатите одобри текст, с който гарантира запазването на програмите за културен обмен за студенти, известни у нас като Work and Travel. Решението беше взето след появили се публикации в американската преса за намеренията на администрацията на президента Доналд Тръмп да ограничи издаването на визи за студенти по програмата, като част от мигрантската политика на Белия дом. Студентските бригади оказват положително въздействие върху американския туристически бизнес и дипломация, се казва в част от мотивите за решението. Комисията по бюджет одобри отпусканите до момента 634 милиона долара годишно за обменните програми, както и допълнителен бюджет от 349 милиона долара за до година, с което сумата става най-високата отпускана до момента. Всяка година по програмата пътуват между 5000 и 5500 български студенти на възраст между 18 и 28 години. Участниците могат да избират между работа в хотели, курорти, ресторанти, магазини, увеселителни паркове, басейни, национални паркове и различни туристически обекти. Заплащането по програмата е между 7,25 и 15 долара на час, в зависимост от работната оферта, при работна седмица от 30 до 40 часа. Средната сума, която студентите изкарват за едно лято, е между 4000 и 6500 долара, а при работа на повече от едно място, размерът на възнаграждението може да достигне между 10 и 12 000 долара. До понеделник във Варна е италианският разрушител на военноморските сили Луиджи Дюрант де ла Пене. И утре от 15 до 18 часа той ще бъде отворен за посещение от граждани. Разрушителят от италианските военноморски сили Луиджи Дюрант де ла Пене е във Варна до понеделник. Отплавал на 11 август от Таранто, корабът посети пристанищата на Пирея и Одеса и след престоя си в България ще стигне до Аксас в Турция, за да приключи учебната кампания в Ливорно в края на месеца. Учебната кампания на борда на оперативен кораб представлява важна новост в обучението на 88-те офицерски школника от втори курс на Морската академия в Ливорно, които продължават своя път на професионално израстване, работейки по интензивна програма, съсредоточена върху навигационните умения и операциите по морска сигурност. Животът на школниците на борда е едно равновесие между изучаване на материалите по навигация и прилагането им на практика, напътствани най-вече от екипажа на кораба. Чрез културните и промоционалните събития в сътрудничество с италианските дипломатически представителства в посещаваните страни, учебната кампания се превръща в едни от най-добрите посланници в чужбина на националните постижения. За школниците това е важен период, през който имат възможността да се запознаят с култури, които очертават началото на синия век. Синото разрастване се счита за ключов фактор, на който да се заложи за устойчивото развитие на страните, за които морето и мореплаването са съществен ресурс за търговско, научно и техническо развитие. Корабът ще бъде отворен за посещение от граждани и в неделя от 15 до 18 часа. На днешния ден през 1944 година Отечественият фронт овладява властта и в България се установява 45 години социалистическа и тоталитарна власт. Днес, 73 години по-късно, тогавашните събития все още не са получили единодушната оценка на историците. На 9 септември се навършват 73 години от най-противоречивата дата в най-новата история на България, която продължава да разделя българското общество. За мнозина тя е свързана с коренна промяна, премахване на капиталистическия строй и изграждането на едно по-справедливо социално общество – комунистическото. За други 9 септември е черна дата, кървав преврат, довел до ликвидирането на демокрацията и частната собственост, почернил живота на стотици хиляди българи. По традиция и тази година градското ръководство на БСП Варна отбеляза годишнината. Повече от 100 души се събраха пред пантеона в Морската градина. Ако не беше тази дата, България щеше да запише една много срамна страница в своята история. Не трябва да забравяме, че ние бяхме на страната на хитлеристка Германия. И именно благодарение на тази дата запазихме целостта на страната си. Той е един исторически ден. Това е един поврат в историята на България. Това е един ден, когато нашия български народ, пък не само български народ, цяла Европа, кое е един нов път. Исторически ден. Като дете помня тая дата, помня посрещането
и на съветски войски, и на партизани. И това са спомени, които никога не могат да изчезнат от спомената ни. Събитията от 9 септември 1944 година все още не са получили единодушната оценка на историците. В историографията от преди 1971 година се твърди, че това е народно въстание. От тогава до 10 ноември 1989 година събитията на тази дата получават определението социалистическа революция. След политическата промяна от 1989 година събитието е определено от някой като военен преврат. Новините от света. Китайските власти публикуваха нови правила за религиозната свобода в страната с цел гарантиране на националната сигурност, ограничаване на неразрешените практики и възпиране на екстремизма, предава Reuters. Агенцията отбелязва, че управляващата китайска комунистическа партия се опитва да предотврати появата на каквото и да било организирано движение, което убягва от нейния контрол. Новите правила по-конкретно забраняват приемането на дарения от чужбина и предвиждат глоби до 39 000 евро за организиране на неразрешено събитие. Ще бъдат затегнати освен това правилата за откриване на религиозни училища. Очаква се да влязат в сила от 1 февруари до година. Още от света вижте в следващата хроника. Ново бедствие заплашва Съединените американски щати. Синоптиците са в очакване, че ураганът Ирма скоро ще мине и през Флорида. Той е един от най-силните, пета степен, и е най-мощният регистриран досега в Атлантическия океан. Властите предупреждават милионите жители на щата да бъдат готови за евакуация. На 660 000 жители на метрополията Майами-Дейд е наредено да напуснат района. Близо 9 милиона души може да останат без ток, а всички жители на Флорида са предупредени да бъдат готови да бягат. Около 6 милиона души живеят по траекторията на урагана, която прогнозират специалистите. Земетресението с магнитуд 8,1 и епицентър край южните тихоокеански брегове на Мексико се бори стотици сгради в няколко щата. Най-тежко засегнат е град Хучитан в щата Оаксака, където загинаха 36 души и една трета от жилищата бяха срутени или повредени до такава степен, че са негодни за живеене. Националният център за ураганите съобщи, че ураганът Катя е отслабнал до тропическа буря, когато е навлязъл навътре в Мексико с ветрове от 72 км в час. След земетресението 1 800 000 души останаха за кратко без ток, а властите затвориха училищата в най-малко 11 щата, за да проверят дали сградите са безопасни. Министерството на вътрешните работи съобщи, че 428 жилища са разрушени и върху 1700 са нанесени щети само в щата Чиапас. Папа Франциск призова колумбийците да се откажат от отмъщението след 50-годишната гражданска война. Той заяви, че лидерите на страната трябва да направят такива закони, които да разрешат проблемите с неравенството, водещи до насилие. Папата казва на колумбийските политици, че трябва да гледат на мира като на дългосрочен ангажимент и да не позволяват партийните пристрастия да влияят на това. От близо 50 години колумбийските власти се сражават с терористичната комунистическа групировка ФАРК. Неотдавна бунтовниците и правителството сключиха примирие. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме спортното предаване. Тайм-аут започва в 19 часа. Спокойна вечер!